това е за English. Лондон зон от външната страна. От страната на стадиона в Регенс парк. Са изпокрили малко някъде си. Оп, една пъзичка. Хай. Ей, Камило, ела тук. Ела тук, да. Ела при мене. Точно. Арабски. В гърби Камили. От Сахара. На бедуините. За Валентин, на Лора, най-малкият член на семейството. От Кипър. Валката. Наречена още валката. Това е зоо в Лондон, зоологическата градина в Лондон. А Лондон зоо в Регенс парк. Недалеч от Оксфорд стрит. От среща е футболно игрище. Ето среща има някакви камъни измислени. Такива изкуствени скали. Ето ги изкуствените скали. А може и да са естествени. Ще го проверя. Издълбани, изразени, приличат като естествени. Но определено са изкуствени. Среща футболното игрище. Ето ме и мен, естествено. Ето го. Пак изкуствените неща. Ако стигне батерията, ще ги видим отвътре тия другите. Айде, стоп.